пред другия, тогава може да изпита и без страх, но за съжаление трудно е да накараш другия човек да не се страхува, да обича, да се отдаде пълноценно и така нататък. Обикновено всеки говори за някакво бъдеще, всеки чертае вечност, но вечността съществува само там. Тук сме преходни. Когато отидеме там, тогава ще сме във вечността. Тук всичко е преходно, дори човешките отношения, дори тази енергия, която обменяме, тя се изчерпва. И когато просто между двама човека и на тях им е било добре, но енергията се изчерпва, правилното е да се благодари на този човек. Благодаря ти, че беше в живота ми и върви по пътя си, а не хората да се карат, да се разправят и така нататък. Не знам, но аз общувам, например, с всички мои бивши. Дори живея при бившия си съпруг. Просто нямаме други отношения, но ние много добре живеем, като сме разведени. Точно защото прие това, което аз проповядвам. Ами, че след като няма някакви други отношения, нали, полови, така се каже, директно да си го кажа, защо трябва да си издереме очите? Просто има други неща, които могат да свързват хората и хората могат да бъдат просто приятели. Защото любовта не е само секс, а любовта е живот. Любовта е всичко това, което не причинява страдание. Но хората се бъркат, хората си мислят, че ето, нали, друга тема е, нали, ревността. Когато човек ревнува... Не е само секс. Не е само секс, но предимно е секс. Човек ревнува от несигурност в себе си. И аз съм го правила, не съм безгрешна. Дори да съм извънземна, много често влизам в тялото на земна жена и забравям абсолютно всичко това. И изпадам в съвсем човешки отношения и много ниски даже. Защото и аз ревнувам, а когато човек ревнува, той просто има една несигурност в себе си. Това е, което трябва да си зададе въпроса. Нима аз не ти дам достатъчно. Какво ми липсва? Мисъл, ако билото мъж или жена е сигурен, че дава достатъчно, то няма какво да ревнува, защото другия като отиде някъде ще разбере, че всъщност е имал повече. Пак ще се върне. Това е свързано с личната свобода, с всичко. Но и аз изпадам в някакви такива. Не съм безгрешна и доста често забравям това.